for the minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got a cheese in your eyes and a heel so high that you can't even have a good time. Everybody look to the left, yeah. Everybody look to the right. Can you feel the way we're playing with the love tonight? It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the prices. Forget about the, yeah. Just change the chain. Forget about the, yeah. Bubbly, bubbly, wanna make the world dance. Forget about the prices. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Добър вечер, нощни птици, добър вечер. Много ми е приятно да се запознаем. Да, приятно ми е на мен, Пепи съм аз. Много ми е приятно, Пепи. Как го намираш до сега? Перфектно, жестоко, красиво, приятно, атмосферата е супер. Добре, много се радвам. Господин Шишков, как сте, госпожице Пантелеева? Много добре. Ами аз започнах отново да уча своето второ висше образование. Браво, Мира. Записах музикална педагогика и вече съм редовно обучение. Браво, страхотно. Борче, вие. Добър вечер, много ми е приятно да се запознаваме. И на мен. Не сме се виждали отдавна. Радвам се да ви видя. Аз също. При мен всичко е ток и жица. Нещо смешно. Пътувам, пътувам, пътувам. Опознай родината да я обикнеш. Борчето е на колела. Винаги. Мишо, помниш ли, че понеже ще започна днешното предаване с басня, колко много мразехме басните, като кандидатствахме с тях във Витис. Защото като кандидатстваш във Витис, е задължително да имаш освен драматичен и комедиен монолог, освен стихотворение, освен проза, песен, танц и какво ли не още, трябва да имаш и басня. Да. Мишо, ти с какво се яви, помниш ли? Баснята, помня, че беше на Панчо Панчев. Баснята не я помня, но помня полуката. И общо взето, това, което ми прави впечатление напоследък е, че нали, басните са за животни, пък думам на животните, нали, пък се сещайте. Думам ти, дъжте, сещай се снахо. Ама напоследък хората много са ускотяли. Някакси всъщност срещам хора, които се правят на животни. Значи пак става въпрос за животни, нали? Да. Колко добре казано, да. Точно така. Понеже днешните ни гости с един много весел секстет от музиканти, но не бременските, ще започнем с една много весела и сладка басня, но не за бременските музиканти. Орел и Чучулига. Орел и Чучулига се срещнаха на една скала. Чучулигата рече: добро утро, господине. А орелът ти изгледа от високо и промърмори: добро утро. Надявам се, че всичко е наред при вас, господине, добави Чучулигата. Да, отвърна орелът. При нас всичко е наред. Ама не знаеш ли, че ние сме царят на птиците и не ти се полага да ни заговаряш първа? Струва ми се, че сме от един род, промълви Чучулигата. Орелът пренебрежително е стрял на очи и попита: кой ти е казал, че ти и аз сме от един род? Бих желала да ви припомня, че умея да летя толкова нависоко, колкото и вие, а мога още да пея и да радвам другите земни твари. А вие не доставяте никому ни радост, ни наслада. Тогава орела се разгневи и рече: радост, наслада, ах ти горделиво маниче, мога да те унищожа с един удар на клюна си. Тогава Чучулигата се издигна нагоре, сетне кацна върху гърба на орела и взе да го кълве по перата. На орела му стана неприятно, талитна бързо и нависоко, за да се отърве от птичето. Но така и не успя. В същия миг до него се приближи дребна костенурка и при вида му се разсмя така силно, че почти се катурна по гръб. Тогава орелът изгледа костенурката и каза: мудно и пъплещо дребосъче, сраснато с земята, на какво се смееш? А костенурката отговори: на това, че си се превърнал в кон и малка птичка те яха и те превъзхожда. Върви си по пътя,
тросна с орелът. Това са си наши семейни дела. Между мен и сестра ми Чучулигата. Много поучителна басня. Почти колкото унази за бременските музиканти. Ако орелът имаше капчета талант и чувство за хумор, нямаше да се занимава с такива игри на властта и на глада. Нали, приятелю? Боби Йоцов е роден през 66-та година, а родителите му са изтъкнати музиканти. Завършва музикалното училище в класа по кларинет на професор Сава Димитров. Специализирал е в Националната консерватория в Париж при Мишел Ариньон и в университета Дюкейн в щатите при Марк Нучо. Имал е десетки солови рецитали, бил е солист на всички наши симфонични оркестри и на биг бенда на БНР. Сега Боби представя своята нова формация Йоцов кларинет секстет. Състава са събрани учениците му от музикалното училище и от консерваторията. Невероятни са! Приятно слушане с Цвети, Аги, Марти, Явор, Фарач, Венелин и Боби Йоцов. Здравейте! Първо поздравление, това е революция в жар, много е смело и очевидно ти въобще не се боиш от конкуренция. Ами, или съм много умен, правя неща, които нямат конкуренция и така изпъквам, не знам. Става дума, че да се заобиколиш с още 5-6 кларинетисти, си е смела работа. Да, ако бяхме флейтисти, щеш да още по-смело искам да ти кажа. За мен беше съвсем естествено. Аз преподавах на всичките тези страхотни младежи, готини. Така че... А винаги съм искал да имам някаква си моя група, но никога не съм имал смелост. Отрасъл съм сред моя брат, който пък винаги имал най-страхотните групи. Аз винаги съм се чувствал малко по... страни, как ще имам група. Вие сте невероятно семейство. Извинявай, че продължавам с комплиментите, но може и най-добрият джазов барабанист, най-добрият свирач на кларинет, това в едно семейство. Покривате. Ми беше един от водещите музиканти Георги Йоцов. Да. Майка ми беше страхотна пианистка и тя много хора си спомнят с най-добри чувства. Така че, ма това всичкото е, понеже на дядо ми му взеха възможността да бъде търговец. Спряха неговия порик и от нема и къде баща ми трябваше да запише музика. Оттам тръгна. Защото който друго пее, зло не мисли. Да. Не, не прави. И зло не прави. Техните... А какъв търговец беше дядо ти? Е, страхотен. Е, страхотен търговец. Дядо ми беше шеф на цялото търговско дружество, една от най-добрите износителни фирми за яйца. И до сега има фирма в Виена, която се казва Йоцов Ая. Върчат и ни... Само, че ние вече нямаме нищо общо, тя е продадена. Абе, яйчари хора сме. С търговски нюх. И аз така, мъта, тук направя един секстет. Нямаш, некакво, нямаш търговски нюх. Никой, който се занимава сериозно с изкуство, няма. Нали, господин Шишков? Така е, аз си представям какво е било у вас на Велик ден, когато... Двоен празник. А... Може ли да се представите с няколко думи, т.е. ти да ги представиш? Това е Цвети. Това е, може би, първото момиче, който просвири на кларинет в България. Второ? Верно, че е второто. А първото го няма, така че си е така, първото. Че се е на първото. Да, си е първото. Браво. Как избра кларинета Цвети, извинявай? Случайно. Как случайно? Ами, така се стекоха обстоятелствата. Също. Аз не вярвам да има случайни неща, но така или иначе, така се стекоха обстоятелствата, че имаше един приемен изпит в музикалното училище 7 за 8 клас, вече не си спомням. И аз не ме приеха, бях пианистка и за да продължа в музикалното училище, трябваше да избера някакъв друг инструмент. И опциите бяха фагот, тромпет и кларинет и майка ми каза кларинет жде. Че е най-маличко. Така... Най-лесно се пренася. И така стана, да, но то пък взе, че... Всичко тръгна така добре за мен и съм определено съм щастлива с този избор, който също с майка ми направи в случая. Ще взема и майка ти. Понякога трябва да слушаме майките. Най-интересно беше при нея, че тя беше малко още, когато свирих наляво надясно много често тогава. И тя се идваше на концертите без да е кана с майка си и баща си. И аз викам, бе, Цвети, пак си тук днес, вчера пак беше на концерт и тя... Като сянка ще ти бъде, ама беше колко 13 годишна, 14, не знам колко. Толкова, да.
Така че... Та до ден днешен така. Да. Това е Мартин. Марти. Аз съм Мартин. При мен нещата се получиха... Не толкова случайно. Ми не толкова случайно, защото аз съм съвсем малък. Така да се каже, започнах с пиано. Обаче с течение на времето се оказа, че това не е мой инструмент. И трябваше нещо така по... по-пробивно, така да се каже. По-пробивно? По-пробивно, да. И кларинета, тъй като инструмент, който много ми харесва. Да. И така се насочих и общо взето при мен също така. След това музикалното кандидатствах с кларинет. И така до ден днешен, след това академията. Хубавото при Марти е, че... Сега не знам, аз ще питам после ти дали да не ни използваш като трамплин, защото той се оказа с много по-разностранни качества. Пее феноменално. Започна да свири на бас, китара и въобще, ще, докато е с нас, ще има, ще създава някакъв по-интересен привкус на музиката, която прави. Моята история е същата като на другите. И аз свирих на пиано, но то няма достатъчно изразителен звук, защото като натиснеш един тон и той си остава такъв какъвто е. А пък мен ме вълнуваше да се развие. Има и такива кларинетисти, знаеш ли? Има такива. И затова почнах да свиря на кларинет, но абсолютно случайно попаднах на Боби Оцов и това е най-големия късмет в живота ми, който изобщо се е случил някога. И съм много щастлива сега. Няма късмет, голямо нещо. Следващия... Явор, добре. Или? Явор. Явор. Имам линията, майка ми също ме насочи към кларинета. Обаче към бас кларинета. Не, към обикновения кларинет. Това е самото начало, а после бас кларинета в последствие. Дойде от само себе си при теб. Да, като нали, на някои други места трябваше да свирим. И в един момент... С кларинет, като пари не се печелят, с бас кларинет ставаш да, богат. Да, бас кларинет ставаш наистина известен. Мимо не е вика. Прогресивен ставаш. Изведнъж се оказа секстет, аз да ви знам тайната как се получи този секстет. Боби Оцов се обади, правим секстет, идвате ли, идваме. Да. Така се оказахме всички заедно. Както и ето сега тук сме, правим ела в, казва днес, 3:30-4. Изведнъж сме в предаване. А вие не знаехте и къде идвате, това е изненада. Така че се случват нещата много интересно при нас. Но хубавото е, най-мен, което много ми хареса, искам да го кажа на колегите и приятелите ми, че се радвам, че си раз тях. Защото сме не само колеги, а и приятели, всеки един от тях. Ето това рядко. Ма той никога не е говорил толкова много просто, че положението. Той говори страхотно. Да, ми разбира се. Ма не, това между другото е много рядко срещано явление, нали? Бас кларинетист да е толкова разговор. Не, то така един секстет от хора, които свират равно на един и същи инструмент, да са и приятели. Общо дето човек очаква да са така... Ами. Ние всъщност израснахме заедно. Ние израснахме заедно, защото с Явор сме заедно още от музикалното училище, както и с всички останали, с изключение на Фарика, който идва дори от друга държава. Но става въпрос за това, че ние сме заедно. Просто наистина израснахме заедно и някакси тези приятелства, които се завързват в тая детска възраст, като че ли си остават след това и занапред. Така е. В един момент почвате да се чувствате почти роднини и аз си ами, да. Приятели. Ето Мишо Шишков е един от тях. Баща ми е кларинетист. Верно ли? Да. Стария господин Шишков. Стария господин Шишков знаех, е кларинетист. Да, даже свирил. Как се чувства син на кларинетист, я кажи? Да знам какво да очаквам. Като от дома си. Като от дома си. Да, идва а само да довърша за Явор, че освен, че свири страхотно, е уникален човек и той също се оказа една бездънна яма от качества. Той, да речем, е почти всичко, което имаме една купчина с коя от коя по-хубави пиеси, мина през ръцете му. Някои от тях вече са изцяло от него композирани, някои са аранжирани. Това е много интересно как намирате материала си, защото ще допусна, че не всеки композитор пише произведение за 6 кларинета. Ние почти не ползваме нищо, което е писано. Именно, за това, защото да. Това, което се ползва, е в онзи тип музика, който аз искам да избягам от него. Онзи стил. Аз не искам да бъдем класически, традиционна формация кларинетисти. Искаме да бъдем абсолютно навсякъде, което е много трудно. И трябва доста, без да правим никакви компромиси. Абсолютно. Това е много важно да се отбележи. Не сте някакъв поп вариант. Както и не искаме да се правим на поп музикант или на джаз музикант. И ние сме си искаме... Затова е много важна музиката и кой ще я пипне.
И кой ще измисли, за да... И кога начало е най-добрия? Страхотен е. Факта, че моя брат на ден каза, бе, какво ще искаш от мене да ти пиша, бе? Нали си имаш Явор вече? Какво е? Така ме отрезаме. А, имате и чуждоземни... Да, да, ме, шрец, да, извънземен имаме. Най-лошо говори на български. Най-лошо говори български, защото живее в България от кога? От 2 години, мисля, че. Трите години започнах. От 2 години? Да. И толкова добре говорите български? Ми не чак толкова. Напротив, право. Фарика от Азербайджан. Какво ви доведе тук? Моля? Какво ви доведе насам? Кой вятър ви довя? Разбира се, Боби Йоцов. А Боби Йоцов? Да. Дошъл е да учи тук специално. Да, специално при Боби. Ами да. И имате един нов член, Боби, който е... Имаме един нов член. Ние, понеже сме сериозна група и мислим за бъдещето си, за развитието си. Когато аз изобщо не познавам. Да. Да се запознаем. Нека да се запознаем. Нека да се запознаете, моля ви. Това е Венелин. Здравей, Венелин. Това е Иска. Здравей. Аз после ще разкажа нещо, което може би не знаете. За какво говорихме? Че ние сме сериозна група и мислиме за нашето бъдеще. И понеже Ангелина преди няколко месеца си изработи един хубав еразмус, който е в Белгия, нали? В Белгия. В Белгия ще замине за половин година, че не знам, може и за повече ще видим. И затова искам Венелин да поеме нещата на нейно място и от сега естествено ще се включва, защото песните са много тежки и да ни спести пък на нас после повторен ужас с репетиции, защото един човек влезе ли, всичко абсолютно наново става. Това е феноменалното в музиката, че дори по-лоши музиканти, когато дълго време работят заедно, правят нещо хубаво. Но когато може и страхотни музиканти да се съберат, един като влезе може да разруши всичко. Ти от кой си бе? От Левски, но... Добре. Но аз нямах щастието да работя с Боби, като бях малък, защото той е доста по-възрастен от мен. Да, Чичо Боби. Не, но, да. Но сега имам щастието да свиря с тях, така че ми е много хубаво, много се радвам. Абе, вие знаете ли, че вие сте женени? Кои вие? Кои? Ти си женен за Искра. То отскоро, да. Ти знаеш ли, че сте жени? Чудихме се как да ви го слушам. Това е ново, да. Хора, тези се ожениха лятото. Тайно от всички. Според мен не трябваше да го кажа, че с връзки сме тук сега. Не. Всички сме роднини. Абсолютно всички сме роднини. Аз исках да питам... Честито ви казвам първо да ти кажа, защото аз винаги страшно много съм те харесвал и много си ми била близка, без да бъдем близки. И много ти се радвам и искам с този хубав мъж. Аз не го познавам дали е много готин характер, но много се надявам да ти бъде готина дружка. Много благодаря. Аз исках тук да питам, имало 12 разновидности на кларинета, които се различавали по големина и звук. Обикновен кларинет, малък кларинет, любовен кларинет, аутов кларинет, бас кларинет. Исках да попитам какво представлява така наречения любовен кларинет, но всъщност вече... Май съм си отговорила на този въпрос. Да. Сама си задава си въпросите, отговаря си. Това е. Нека ще каже ли нещо? Според мен е било грешка. Отдавна във Франция и вече няма значение. Да. Да, вече няма никакво значение. Излязла от употреба. Така ли? За съжаление. Мене ми казаха един път, бе, Боби, какъв ти кларинет е? Аз казвам френски. Той. Абе, и там, където правят любов, не се правят кларинети, бе. И където правят макарони също, защото моят пък следващия кларинет ми е италиански. А какъв е този кларинет, който ще видим сега? Знаеш ли това? Откъде? Това е много смешно. Знаеш ли това? Знам го, да. Австралиец. Само, че трябва поне един 25 см морков, че е и дебел, за да може да влезе мунштука вътре. Ще стане супер. Така да се каже, Венелин вече го е пробвал. Да, съм го пробвал с моите ученици. И отдолу слагаш кухненска фуника и невероятно. Даже и фуния. Сега ще чуеш как свири, ако си. След една минута стана супер вече. Не. Държи поне 6 часа, да? 6 часа. Ме, защото е голям дебел морков. А ние даваме по 1000 евро за един инструмент. Така.
Така, че какво дърво, че сребърни клапи, че позлатени, че подпори. Да, невероятно, абсолютно невероятно. Ти имаш ли червен коринет, който малко прилича на този от морков? Надявам се, че не от морково на дърво. Значи има и зеленчукови коринет. Има и зеленчукови коринет. Гледай хората, колко са изобретателни. Разбира се, това не е за да умалуважи вашите скъпи. Само искам да го видя, ако иска да направи бас кларинет, какво ще сътвори, искам, не знам. От каква? Сигурно. От каква? От коя сергия ще пазарува? Ете, в Америка вече има генно манипулирани храни, така че това е това. А по повод вашия репертуар, по повод това, което правите като шоу на сцената, вярно ли, че подхождате с така без никакъв предразсъдък към всички стилове музика? Не сигурно към всички. Какво значи предразсъдък? Ми смисъл поп... Да, сигурно кънтри не свирите. Смисъл, не. Примерно... Ми сме почнали. Джаз, класика при всички случаи. Давид? Ей, какво мислите? Аз бих казал, че свириме абсолютно всичко. И ако зависи от мене специално, бих се насочил към абсолютно всеки стил. Във всеки стил има нещо интересно, което можеш да грабнеш. И интересното е, че можеш да го направиш за 6 кларинета. Това е най-интересно. Да. Може да го направиш за 6 кларинета, ако имаш явор. Ако нямаш явор, по-трудно. Естествено, при нас винаги нещата се получават така. Явор е, тук е едно яко парче, я чуй. Той, да, добре, еми добре, ще виеме. След което 2 дена по-късно получавам имейл, ето ти нотите, заповядай. А това е много трудно. А чух, че Ачо Заверски ви е написал парче. Да, последният ми подарък е от Ачо, което показва, че нещата са далеч по-сериозни, отколкото се очакваше. За да седне той и цяло лято да пише музика, за нас значи има защо. И аз много се радвам и съм страшно щастлив и много му благодаря. А колко горе-долу парчета имате до сега в репертуара си, така да кажа? Бей, колко са бе явно? Ми... Колко са активни или пасивни? Пасивни, кажи. 40-45 някакъде. Иха. Като ние сме се подготвили за сватби, за и за някакви рождени дни, и за нещо за партията, някакви... Мисъл, може ама да вършим всяка весело, работа. Много да. Весело, да. Когато дойдох да ви слушам за първи път, аз не очаквах, че такова нещо, такова чудо, може да бъде толкова забавно за гледане и за слушане. Ма то има Queen. Това има Queen. Звучи прекрасно просто. Може, какво ли няма? Тива хорали, които звучат. Микоринет е изключително богат инструмент, не случайно. И сбирщината от много кларинети пък дава една безнистина безкрайна. А разбират ли ви, всъщност, дали не е може би подценена българската публика, че всички се опитват непрекъснато да смъкват нивото на това, което правят по телевизии, говоря, по медии. По-скоро обратното. Като дойде човек на концерт, хората разпознават класическите произведения, радват се на вашата интерпретация. По-скоро публиката си е много добре образована и много добре знае за какво става дума. Абсолютно, публиката абсолютно е точен критерий. Има дори и в България. Защото да не се някой да не се заблуждава, че дори в тези телевизионни игри съм се убеждавал, че накрая, когато се гласува вече след 3 месеца в Денспе, там всичките шоуто, старс, да. Накрая винаги наистина може би най-добрия печели. Или е в първите две. Което показва, че въпреки всички идиощини простоти и псевдоатрактивни приоми, публиката разбира кое е истинското. А какво ще чуе нашата публика тази вечер, истинско? Ще изфириме малки фрагментчета от две пиеси. Едното е Момичето с ленените коси на Дебюси. И после ще ви изфири една прекрасна нова пиеса, която... наскоро се здобихме с нея. Страница от албум. Тя е типично италианска песен, прекрасна музика. Но да не ви свириме всичко, ще ви свириме по-малко от двете. После ще ви свириме една страхотна част от Ачо Заберски. Thank you.
сега последната част от фантазията на Ачо Заберски. Искам да покана Венелин. Да го изсвирим заедно. Добър вечер! Здравейте! Здравейте! Ние сме поздравителен ансамбъл Трубадури във времето. Така. Музика! Разбрали. Секунда, седнете. Те попитаха нашите гости кога ще излъчвам, а надали чак на Коледа, смисъл. Да, няма да е на Коледа. Това не беше ли коледна песен? На мен ми се стори. Това тиха нощ. Да. Но сме се объркали малко, колеги. Така ли стана? Да. Ако искате, идете, порепетирайте отново, да. Помислете да си, погледнем си пак. Списъка, папа. Да. Е, сега ще се върнем, да. Момент. Иначе чудесно сте облечени, явно. Така решени сте, да. Добре, но празник, Коледа, да. Така, те нищо. Това са нашите приятели, трубадурите. Да се направим, че това не се е случило. Такива ги обезглавяваха едно време. Нали? А ти помниш? Ще приличат на шутове малко, да. В едно интервю на Боби слушах по радиото. Говореше, че всъщност идеята ти е да помогнеш на класическата музика да се чуят повече хора, нали? Това може би е израз на... Аз съм искал да се изявя сам себе си. И съм се чудил как да стане. Как? И съм си намерил някакъв начин. И ако мога да приобща някой с мен, да цапцаросам някой покрай мене, ще е страхотно. Не, според мен става въпрос за това, че никой вече не влиза на класически концерти, освен възрастни хора, а по този начин влизат и млади хора на тези концерти. Да, Те са прави, че не влизат, аз мога да ви кажа. Защо? Ми защото е скучно, увехтяло е. Знаеш ли, може би защо? Защото едни и същи неща сме ги слушали. Самите музиканти вече не им се свири това. Точно така. Така ли е? Сигурно са. Да, те не го знаят това, защото те не са работили. Те не са работили в един оркестър от 20 години. И ако нещо тези хора не ги запали и не ги... Много е трудно да запалиш един оркестър, да знаете. Първият момент те възприемат като луд, ако си техен солист или нещо ново искаш да си казват, Боже, пак някаква... Си какво пак ще ни показват? Това е реакцията на хората, защото през тях е минал кой ли не, опитвайки се да прави нещо интересно, то се става ужасно. Защото да ползваш един симфоничен оркестър за комерциални цели е, може би, най-смешното нещо. Или трябва да си страхотен майстор. Да. Може ли да развенчаем други митове около това, професията на класическия музикант, защото съм чувала, че класическите музиканти нямат детство? Не е вярно. Не е вярно.
но не играли. И съвсем не вярвам. От определена възраст нататък нямаме детство. При може нас поне с кулинет от 10 може би нямаме живот, може би, но, не, но имаме детство. Аз нямах. Ето. Фарик, ти си с двама родители музиканти. Да, моите родители са музиканти. И баща ми е кларнетист. Ето, още по а, да, съболезнувание. Боби и твоите родители са музиканти, както стана и аз бяха. Да, но те се надяваха да се откажа. Но той... Така че не са ме пресирали много. Ти беше упорит. Аз бях много упорит. Но, вероятно, брат ти събираше повече викове из квартала. Еми... Защото по-шумен. По-шумен, да. По-атрактивен беше. Той винаги е бил по-атрактивен. Не, в повече са му се карали, че дига шум между 2 и 4. Не, какъв шум да дига? Той нямаше барабани. Какви шум? А, и как? Никаква... как свириш? Еми свиреше на някакви глупости. Гумени му бяха направили вкъщи да, да свири. Защото откъде да си купи барабани 76-та година? Не знам. Е, верно и това, 7-ма. Да. Той беше на 17 години, когато баща ми от някъде му домъкна първата тама. Видях там, че там е тама. Това беше някакво чудо невиждано. Просто от Америка дойде тама в София. Това му звучи много просто. Светилите. Възглавници. Ети, какво ли не беше? Гуми. Повечето от вас са учили по света, живели по света, френска възпитаничка, Боби в Штатите учил. И във Франция. И във Франция. Венелин 13 години живее в Германия. Явор. По турнета съм пътувал. По турнета. Имаме си чужденец. Да. Ето тук сега ще... Аги ще отиде в Белгия, Марти... Аз ходя най-вече на почивка. Ходя на почивка, добре. А, защо избрахте да останете в България? Първо към тебе, Боби, защото то си имал десетки предложения. Ами да, аз ако исках, може да остана навсякъде, където си поискам. Именно. Но факт е, че се случи доста по-късно, отколкото исках. Тоест, как разбрахте ли ме? Когато исках, не можех да излеза. А когато исках, вече тук бях почнал да си правя име и тук ми беше много сладко. Така че не ми е липсало. Аз бях прият и в Гилдхол, в Лондон, въобще нямаше... Те се обадиха, айди идвайте, аз казах, нямам една синка, просто не можах да събера никакви пари. Така че аз доста по-късно, на 26 или 7, излезех да уча. Да. И защо излязох? Отидах да видя къде съм. Аз преди не знаех къде съм. Добър ли съм, не съм ли? Общо взето всички го правят за това, за да видят къде са в крайна сметка. И всъщност, понеже точно за това възпитание, за което Боби говореше, че ние винаги си мислиме в България, че сме някаква последна дупка някъде на дъно или нещо, винаги в главите ни... Да, много дълбока провинция. Да, че нали, какво ниво има на Запад и въобще действително, така сме си мислили. Има, действително има страхотни музиканти, но не, не това. Смисъл, човек като излезе, вече вижда, че всъщност начинът, школата, по която е следвал и е учил тук, всъщност не е чак толкова лоша. И че всички тия хора, които ни преподават, в случая Боби, неговия професор, доколкото знам, също е внесъл някаква школа отвън, така че в крайна сметка не сме чак толкова зле. И отивайки навън... Конкурентно способни. Аз сама... Да, смятам, че е така. Но защо не останахте там? Ами... Аз бях, може би, на възможно най-жестокото място на света за музикантите. Аз бях в Париж. В Париж имах огромния шанс професора, при който учих 3 години, той да ме покани. И отидох, но всъщност нещата, така както всичко започна като една приказка, се оказаха доста по-сложни. Така че имаше и едни такива моменти, в които аз трябваше да се грижи за своята прехрана, съответно... Работа като музикант е почти невъзможно там да се намери, защото конкуренцията е просто убийствена. Там е... Сигурно в Париж има 100 000 кларинетисти, които свират страхотно. Аз пък като учих в Париж, няколко месеца едва ми издържах и аз накрая вече. Но давам сметка, че не ми даваха да се явявам нито по конкурси, нито никъде за работа. Защото се пазят своите хора. Не ми даваха информация. А, разбираш за тези... Да, защото бърше. Въпрос е какво те кара да останеш? Какво те кара обаче да си помислиш, че може би можеш да се реализираш по-добре в България, колкото и парадоксално да звучи това? Аз лично бях останал, обаче
ме накара съвсем различно нещо. Ох, не, не, не исках това да попитам. Сега така да прозвучи. Не, не. Как да, искаш? Искаш, не искаш, то си е така. Трябва да помислим. Искам да кажа, не. Какво е било това? Как се приема един българин, един музикант от България там? Има ли той реално? Аз мисля, че като бъдеще... музикант имаш много повече възможност да се наложиш, отколкото като всякаква друга професия, защото просто е международен този език, не ли? Като научиш езика, на който се говори в тази държава, ти биваш прият много по-лесно, отколкото един химик или доктор. Или актьор. Или актьор, още по-сложно, да. В Нова Зеландия един контрабасист, водач, ме привика с една цигарка и вика: а, Боби, ти наистина ли си от България или това е някакъв майтап? Да. По-добре да си от България, сега ви представяме един музикант, да. И той свири, след което коментарите са: и той, представяш си, от България дошъл и така да свири на такова ниво, някаква държава, която не е чувана, отколкото да си емигрант някъде и да си някъде. Просто си някъде. Е, да, ма си... имаме този плюс, че сме подготвени тук много добре в музикалното училище. Професионално. И като отидем там и кандидатстваме в някакво висше заведение, е съвсем различно, отколкото децата, които там учат. Те не учат професионално, както ние при учители. Всяка седмица по два пъти уроци, камерна музика, оркестър. Ние имаме много сериозна подготовка така. Като деца. Още в музикалното училище. Да, да. Така ли е, господин Шишков? Абсолютно. Не, пианистите не са така, но... Не, пианистите не. Както се разбра, повечето са бивши пианисти, които са решили, че пианото е... То пианото е като английски език. Да, точно така е. Няма да си добре по солфеж, така че... Аха, заради това. Може ли да му казваме Хаджи Боб Йоцов? Тайно пиленце, което следи внимателно нашия разговор, като стана дума, пита: можем ли да те наричаме Хаджи Боби? Да. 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 Много пъти. Ма как? Откъде знаете? Хаджи, Боби. Един път е. Само веднъж? Да. И какво? Еми нищо. Аз го бях забравил това. Ти си Хаджи Боби. Да, даже първия ден, на другия ден, като се събудих и на вратата се почука моя приятел и казва: Хаджи, ставай да пиеме кафето. Какво пътешествие беше това? Имахме концерти с Борислава Танева там. 3 или 4 концерта, не помна. В Израел, най-хубавата държава, в която съм бил. Аз съм Хаджи Шишков. Хаджи Мишо! Сега слушаме Хаджи Шишковата музичка. Прекрасна държава, наистина. Това е една от, може би... Помни ли ресторанта, в който му поискаха сметката заедно с един пистолет? Има още един въпрос. Помниш ли ресторанта, в който са ти донесли сметката с пистолет? Абе, хора, какво сте правили, бе? Тайното разузнаване се разкрил. Да. Македония, кой ден другата няма да ти правя. И къде тя възпитава? Ама как уникална кръчва в два през нощта? Що с пистолет? Ами казах му, че той ни носеше меса собствени. Аз викам: стига, не мога вече. Той: не, това ще опиташ и това ще опиташ. Аз викам, че се самоубия. И той: бам! Нам. Той го носеше пистолет. Беше подготвен. И? Ами това е кръчма. Е, това е кръчма. Е, това е кръчма. Човек да е готов на всичко, може да умре там, може всичко. Може би просто и други са го правили. Може би други са го правили. Да, толкова е било вкусно. А кой според теб задава тези въпроси? Да, Борислава? Борислава! Танева! Вие всичко се познавате още от музикалното училище, смисъл стари приятели. Еми да. Колеги, спасарабници. Па ние едно легло сме спали, бре. Кога едно легло сме спали? Как в Русия спахме, нямаше къде да спиме последната вечер. Той го помни, да. Ти не. А само между нас сега. Мисля, че Марио не няма никакъв проблем. Дали може да се зарадват. И къде е на пипа? Да. Къде е на пипа? Трудно. Трудно, но за тебе всичко. Трудно? Да.
Дори и в Русия ще дойде зад мен. Той е добър приятел, предполагам. Изключително добър приятел. Въпреки, че твърдят, че нямало приятелство между мъже и жена. А, има. Не е вярно. Ето го. Въпреки, че е много красив. Аз съм, може би, от малкото жени, които са били влюбени в тебе. Защо? Защото направо го заобичах. Директно. Вие от малки сте заедно, от малки така, в музикалното училище, после... Всъщност в консерваторията се посближихме, защото тогава ходихме да свириме в Литва. Литва, да. И в Москва. И после, какво стана, почнахме да свирим заедно напред-назад. Аз отидохме на Хаджилък. После на Хаджилък. После на Македония да ни... Да се стреляте. И къде сме ходили още? В Гърция сме ходили. Какво беше първото ви впечатление от този революционен проект? Защото те са много интересни за слушане. Изключителни. И човек никога не е виждал такова нещо. Изключителни са факта, че сте изработили най-малкият детайл. Сега пак това, което изсвирихте. Те е терци, де ги фригите заедно. Толкова сте заедно, толкова обичам такива неща. Това е обикновено се бута като буклука под кревата и дали свирихме го. Няма такова нещо. Ансамбъл, страхотен сте и с удоволствие ще ви напиша нещо, защото Бо ми говори отдавна. Охо, да. Ще ви напише един огромно удоволствие. Подарък. Ние сме добри платци, да знаеш. Моля? Добри платци сме. Е, чакай, следи сега, че второто. Ние също да ви направим. Тук има много желаещи, да, верно. Понеже знаем, ние плащаме страхотно, да знаете, хора, пишете за нас. Ние също искаме да направим един подарък, защото чухме, че сте свирили една песен на Джо Кокър. Чакай, втори опит. Да, здравейте. Ние сме поздравителен ансамбъл, трубадури във времето. And I always will. Здравейте. Днес е Свети Валентин. Не е Коледа. Събрали сме се тук. Да бъдем щастливи. Нека да се обичаме. Нека бъдем добри един с друг. Нека просто... Да. Нека, но отново сте сбъркали празника. В смисъл... Много.
Колко пари трябва да се обясняваме? Сега ли ще не сме объркали? Няма да си излъчвана. Благодаря ви. Излъчвана Свети Валентин. Благодаря. Сега пък Свети Валентин е на 14 февруари. Ами колко пъти сега ще се разправяме като като? Е, сега пък ще се тук се излагаме само. Само се излагаме пред чужденците. Пред чужденците се излагаме. Къде са тези хора? Те са нашите импровизатори от театър. Първият импровизационен театър Ха-ха-ха. Никога не знаем какво ще ни се случи с тях. Това е много интересно. Малко Монти Пайтън, моля. Казвам, че идва ред на Велик ден следващия път. А, следващия път, да, следващия път Велик. Докато мина 3 години беше сформиран малък камерен състав. Благодарение на него идеята беше него. Ансамбъл пита едно пиленце. Камерен ансамбъл с един много известен музикант. Ти си кръстник на този ансамбъл. Какво е това, хора? Какво е това нещо? Да бъде съм аз. Твоя идея. Ти беше причината. Като имаш толкова идеи, и прекрасни момичета да засвирят заедно. С един от най-големите ни музиканти. Йоли ли се обажда? Йоли се обажда! Йоли, познахате! Йоли, Йоланта, заповядай! Боже! Ланта Деливозова. Ах, Боби, Боби. Вкусно си, Йоли. Нарочно не ти зададох никакъв вкусен въпрос, защото бях сигурна, че и аз съм проговорила за храна, ще ме познаеш. И с музиката не се справих. Искам да ти подаря нещо. Това е Йоли с нейната готварска книга. Ако случайно, скъпи приятели, зрители на Нощни птици, ти се случва да търсиш интересна рецепта в интернет, неминуемо попадаш на блога на Йоли, която всъщност обаче е челистка. Ако искаш хубава жена да видиш, пак също можеш да... Пак на нея ще попадаш. Да, пак на нея и на добра челистка вероятно също, но страхотни... Още където и да чукнеш се при нея. Една Йоли излиза. Страхотни рецепти, страхотни манджи, с толкова поезия са описани рецептите. Добър вечер! Добър вечер на всички. Йоли, ти как се сприятелила с Боби, с неговия секстет? Виждам, че си работите заедно. Да, с Боби се познаваме всъщност много отдавна. Ти преди малко каза, че не си чак толкова стар. Така е, не сме чак толкова стари, но всъщност се знаем от академията. Още от академията. Да. Живота ни събра и по друга линия, не само по музикантска, ами и по вкусна, така да се каже. И всички тези прекрасни музиканти... Имам страхотната чест да ги слушам много често. Свирят на моето шоу в Студио 5, което се казва Вкусна музика. Това ми беше втория въпрос. Че си всъщност кръстник и на още нещо. Не само на формацията ни с Теодоси Спасов. Небесни струни. Да. Аз не знам, Боби, колко готви, но искам да кажа, че дъщеря му ми е най-верния последовател. Малката е страшна, ако знаете какви неща върти. То са сладки, то са кекчета. Крисито е просто... А Цвети? Страшно. Да, Цвети, съм абсолютен фен на Йоли, особено на нейните сладкиши. И твоите сладки с мюсли и ябълки са просто фантастични. Ги правя всяка неделя. Цялата това. Къща, цялата къща е фен. Уха е на уют, нали? Страхотно. Медените. Следващото изпълнение на Боби Йоцов секстет ще бъде много вкусно. Thank you.
Финал оцелихме май песента. Оцелихме. Празника. Чакай да сте оцелили тортата, защото ако не ще ви върна пак. Леко, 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 леко. Само тя ще се взема за вкъщи. Да, да, да. Ние набързо я направим сега.
Това ми е любимата. Да. Знаем. Да, знаем. Това беше всичко от нас. Довиждане. Аз обичам музика. И какво да пожелаем на тези талантливи музиканти, дами? Вдъхновение. Аз винаги напоследък поздравявам здраве и вдъхновение. Мисля, че когато на здраве и вдъхновение всичко ни върви. Йоли. Аз им пожелавам много любов. Може да звучи тривиално, но искам да са вечно влюбени. Не в някакъв конкретен обект, дали е жена или мъж. Не. Да са влюбени в живота. Да са влюбени в красотата, в дребничките неща, които правят живота красив. Защото само там могат да намерят истинското нещо, което ще ги зареди и по-нататък да вършат това, с което са се захванали. Само по този начин човек пък може да покаже нещо хубаво. И само така... Само така става. И една рецепта и едно произведение на изкуството е истински празник за душата, дали? Когато е направено с много любов. Да. И с любопитство. И с любопитство. Да. Много ви благодарим, че бяхте в нощни птици. И беше страхотно. Добър час. Благодарим много. Sweet.